Уникални изкуствени рифове създават живот в морето край Каварна. Инициативата е на еколога Арман Саркисян, а крайната цел – да провери дали морските обитатели ще припознаят конструкциите като свой естествен дом. Рифът на Арман е на 12 метра дълбочина. За да видим как изглежда след година и 4 месеца под водата, тръгваме с лодка и водолазно оборудване, за да стигнем до него. Арман харесал идеята за създаване на рифове преди години в специализирано морско списание. Сега актуализира теорията и за първи път я превръща в реалност. Това са, както сме ги нарекли, меки рифове, които съчетават твърда конструкция с мрежа субстрат, т.е. площ, на която да се прикрепят свободно ларвичките на мидите. И наистина мидите харесват конструкцията на Арман. Хиляди представители на все по-рядката черна мида са се настанили върху изкуствения риф. Звучащи с този термин изкуствени всъщност наподобяват естествените условия, които на скални участъци, които не са много по нашото дъно, за съжаление, могат да се наблюдават и всички процеси, които се развиват там. Плановете на Арман са следващите рифове да бъдат поставени на по-голяма дълбочина и ако се окажат устойчиви, може да се превърнат в конструкции за отглеждане на миди за стопанска цел. Рифът на Арман се намира до миденото поле на Мартин Стоянов. Част от мидите сами избират за свой дом така наречените чорапи, а понякога изкуствено се прикрепят и ларви. Покрай мидените полета постепенно се наблюдава развитие на живот. Говорим за риби, други молюски, скариди. И доказателство е щастието на рибарите, които бяха с нас. Върнахме се на брега с богат улов. Най-важно е да оставаме след нас чиста екология, чисто море. Ето така изглежда изкуствения риф на сушата. Това е следващата конструкция, която съвсем скоро Арман планира да потопи във водите на Черно море. За новините на Нова, Мария Цънцарова.